Гари си тука! Не, Георги! Гари тука, моля! Ето, дела! Има ли още? Рени, може ли? Даже толкова им се плаща. И по-повече се плаща. Да се плаща там всички. Окей. Окей. Корекция 194 лева. Браво! Браво! Не виждам никакъв ентусиазъм. Браво! По-силно! Браво! Добре да отидам 23-та велоразходка износ на София. Тази вечер аз съм главен водач, помощник водач Дора Иванова, помощник Рени, Георги и Кристин. Георги Даспотов, Кристин Ангелов и Рени Тодорова. И Джони! Ще прочита някои правила, които са задължителни за тази велоразходка. Движим се само за водачи и не го изпреварваме, за да не подвезем или объркаме останалите в групата. Ще караме с цел състезание, се развиваме висока скорост, изпълняваме трикове, скокове, слизания в полези по стълбите и други. За велоразходка да се кара лежерно. Ние пазим пешеходците и внимаваме за тяхната сигурност. Когато караме по тротуари и с пешеходни зони. Пресичаме само на зелено, а когато няма светофар, се събираме в по-голяма група, за да пресечем заедно като голям обект, само по указание на водачите. Видим се в колона в подвала, плътно вдясно, в случаите, в които караме по автомобилните пътища. Не навлизаме в насрещното платно и спазваме всички правила за движение по пътищата. Подаване на съответните знаци за завиване, спиране, престрояване, опасности на пътя и други. И не толерираме употребата на алкохол и упойващи вещества, обиди или предприемането на своеволия, които биха могли да застрашат другите участници в разходката и околните. Това е, пожелавам ви приятно каране.